Този симпатичен оранжев звяр, който виждаме в момента, е кола на Макларен, която се показва на Световния мобилен конгрес в Барселона. И е интересен, защото всъщност Макларен е един от екипите, които най-нетърпеливо и с най-голямо вълнение очакват появата на петото поколение мрежи. Този автомобил се използва като тестова площадка или грубо казано като пясъчник за изпитания, които по-късно имат огромно значение за технологиите вграждани в състезателните болиди на Макларен. Те предполагат изключително голям пренос на данни в реално време от болидите към инженерните центрове, които наблюдават представянето на колите в реално време. Именно за това петото поколение мрежи ще има огромно значение за състезанията на Формула 1, тъй като във всеки от тези автомобили има огромен брой сензори и датчици, които непрекъснато изпращат информация към инженерния център за абсолютно всичко в колата, за температурата и налягането на абсолютно всеки от всички флуиди в нея, за налягането в гумите, за дебелината и температурата на гумите, като за всяко колело има по 5 различни датчика на 5 различни места, които следят температурата на гумата. И още много други подобни данни се прехвърлят в реално време, някой веднъж в секунда, други 200 или 400 пъти в секунда предават данни. Затова именно петото поколение мрежи ще бъде изключително полезно и необходимо и потребно на екипи като тези, които разработват състезателните автомобили на Макларен. И ето тук е моделът, който те използват като тестова площадка за болидите, които ще пуснат по-късно на Формула 1.